днес малко хора са чували нейното име. През 1932 година обаче, американският вестник Christian Science Monitor съобщава, че тя е едно от двете или трите имена в българската литература, които трябва да се запомнят. Бранислав Нушич си кореспондира с нея. Кирил Христов е покорен от хубостта и таланта й. Още през 1936 година, след две стихосбирки и един роман, тя фигурира в обзорна статия за българската литература в голямата енциклопедия на Ларус. Яна Язова е една от най-мистериозните и най-трагични авторки в българската литература. И това определя и интересът към нея и сега, години и десетилетия след смъртта й. Името на Яна Язова подира в себе си много страх и сила, много престъпление и ненаказание. Тя за мен ще си остане най-упоритата жена писател, за която съм чела историята. Нашето поколение не е могло да прочете нейните книги, защото те са били по спецфондовете, унищожавани в библиотеките. Яна Язова е псевдоним на Люба Христова Ганчева. Родена в Лом през 1912 година в семейство на учители. През 1930 година семейството ѝ се преселва в София и именно там започва всичко. Дебютната стихосбирка с името Язове, редактирана от професор Балабанов, се превръща в сензация, а самата тя е наречена детето чудо на българската литература. Яна Язова е жена, която извън реда на нещата. Тя самата го казва за себе си. Извън реда на нещата е, ако започнем с самата и визия дори, изключително красива, удохотворена, висока, дивна красота. В любовта също е извън каноните. Известна е нейната скандална връзка с значително по-възрастни от нея Александър Балабанов, годежа с милионер, авантюрата с художник. Навсякъде тя отстоява себе си, макар че никъде не се вписва в нормите на тогавашното общество. Има няколко клишета за Яна Язова, които бих искал да пооборя малко. Първото е, че любовта на Яна Язова и професор Александър Балабанов била невъзможна. Напротив, любовта е била възможна и се е осъществила. Невъзможен е бил бракът. И тук стигаме до нещо много важно. Тази любов не е плътска. Тази любов е нещо повече от плътска. Или както казва Александър Балабанов, тя е като съдба и не случайно. Той нарича нея Мо, а себе си Ра в техните писма. А Мо и Ра значи на древногръцки съдба. Това е връзка сложна, изпълнена с перипетии, с препятствия във времето, която връзка устоява на наистина градската столична клюка, на шаржовете, на думите заслужени или не по адрес на двамата и Яна Язова и Александър Балабанов. Връзка, която успява да надживее времето си и слава Богу да получи може би нов живот след 89-та година. За любовта им с професор Балабанов, за всичките истории с проваления брак и созополската авантюра, се знае може би повече отколкото за нейното творчество. През 1943 година тя се омъжва за инженер Христо Йорданов. Той е един от ръководителите на Радио София, живял 16 години във Франция. Именно той и осигурява материално възможността да твори и изпестява униженията, на които са подложени писатели като нея, които не пожелават да ръкопляскат на режима. Тя е творец, който не спира да работи. Дори в дългите години, в които тя е била зачеркната от литературната сцена,
в които тя е никоя, не членува в клуба на българските писатели, не я канят никъде, не е издавана, но тя продължава да твори всеки ден по важните за нея теми. Работи неуморно от сутрин до вечер и реално тя оставя цялото наследство от историческите си романи, които са написани в този период. Именно тогава ефирната поетка доказва, че не само сериозен белетрист, но и много-много голяма личност. Тогава се отдава изцяло на музата на Клио и с изключителна работоспособност и с много голяма отговорност се насочва към документиране, за да напише хилядите страници, които днес са трилогията Балкани за Левски, Бенковски и Шипка. Какво се случва в това време от 1944 нататък? Още в първите години доста български писатели са убити. Други пък са накарани да се покаят и са били по затворите. Много е тъжно и аз съм убедена, че сме загубили изключително добри литературни произведения. Защото нашите автори не са успявали да се изявят. Техните произведения не са издавани, те не са влизали в никакви планове. Читателите не са се срещали с тях и това са били няколко десетилетия. Това е дълго време за един творец. Той се обезсърчава и обезкуражава много по-рано. Убедена съм, че ако те не бяха забранявани в това време, ние щяхме да имаме много по-богата литературна история и това е най-тъжното за нас като читатели и като наследници. Това е една празнота, която сега съвременните писатели, които сега творят, се опитват да запълнят, но не можем да изтрием тези години и не можем да заменим загубените произведения. Безкрайно много уважавам и ценя Елисавета Багряна и Дора Габе, но когато на Елисавета Багряна е поръчено да напише стихотворение за Георги Димитров, тя го прави. Това е може би цената и данъка, който тя плаща. И на времето, в което живее, и на хората, с които работи. И Ана Язова не го прави. Тя избира да бъде в анонимното, неизвестното, далеч в периферията, но да остане вярна на своята позиция. Да бъде независима, да бъде това, което е. През 1959 година съпругът ѝ умира и Яна остава сама. Малко по-рано от този свят са си отишли родителите ѝ и сестра ѝ. Тогава тя решава, че трябва да продължи напред и да покаже на света произведенията си отново. Решава да излезе от анонимност и да представи ръкописа на своя роман Левски в издателство Народна култура. Първоначално романът е приет и включва в издателските планове и тя е трябвало да получи и хонорар. Обаждате се по телефона и казват: другарко Язова, има годишнина на Георги Димитров, бихте ли написали стихотворение? Тя казва, че отдавна не пише стихове и да се обърнат към някой по-сръчен. Те казват: другарко Язова, вие като помислите, ние пак ще ви се обадим. След 2-3 дена пак и се обаждат и тя им казва, че няма да напише такова стихотворение. И те казват: вие горко ще съжалявате. И отивайки след тези разговори в издателство Народна култура, да се вземе аванса, счетоводителката ѝ казва да се справи първо с директора на издателството Пелин Велков. Пелин Велков ѝ връчва една много бързо написана рецензия, в която се казва, че романът се разминава с сегашният социалистически реализъм, че тя трябва да съкръщава, че не знам какво да дописва, че този образ така, онзи образ така. Тя трябва да се бори не с организираната посредственост, а с организираната забрава, която тегне върху творците от
безвъзвратно от миналото време. Според мен начинът тези писатели да бъдат извадени на повърхността е те да залегнат в учебната програма, а поне в незадължителното литературно образование, под някаква допълнителна форма. Случаят Яна Язова е фокусирал в себе си една сложна обществено-политическа действителност. И е много важно да разберат учениците, че освен имена като Елисавета Багряна, Дора Габе, от чисто женската литература, присъстват и представители като Яна Язова. Хладнокръвието, мисля, че най-ясен знак за какъв човек е Яна Язова, е последния роман «Соления залив», поне така е известен сега. Иначе тя пише роман в две части, «Голямо и малко» и «Война». Изглежда хронологично съвсем обикновено след възраждането да се насочи към Третото българско царство, но тя описва и едни много страшни страници за Народния съд. Прави го в края на 60-те или дори в началото на 70-те години, непосредствено преди смъртта си, а ние знаем, че това е един страшен избор. Повтарям страшно, това определение е било любимо на Александър Балабанов, но мисля, че за случая с написването на «Соления залив», когато вилнее не само социалистическия реализъм, но и всички културни дейци и творци са били обект на разработка от службите, това е изключително смел и хладнокръвен избор. Професор Боров е един от последните, който е имал контакт с Яна Язова и тя му е показала оригиналите на своите неиздадени романи. Той ми разказа, че тя е била удушена, а книгите ограбени. Около нейната смърт има много неясноти, които едва ли ще бъдат разплетени. Открита е в дома си при съмнителни обстоятелства, може би повече от месец след кончината й. Официалната версия е естествена смърт или инфаркт. Но много обстоятелства говорят за насилствено отнемане на живота на Яна. Освен това, от дома й липсват почти всичките ръкописи, записки и бележки. Смъртта и всъщност е също извън каноните. И до ден днешен мистерията тегне върху нейната кончина. Аз се опитах да достигна до повече материали от тези, които Петър Величков и другите изследователи вече са намерили и са публикували. Порових се из архивите, потърсих досиета, но навсякъде удрях на града. И хора от самите архиви ми казаха, че при скандалите, които са възниквали около нейното име, 80-те години, най-вероятно всичко е унищожено или е покрито. Един човек е решил да издаде романа на Яна Язова, Левски под свое име. И професор Боров ме прати в Централния държавен архив да видя има ли нещо оцеляло там. Поръчах аз всичко, което пише роман. В един момент ми се обадиха и ми казаха веднага да отида, защото това, което съм поръчал, е толкова обемисто. Това бяха едни кутии, около 2 метра, 2 реда. До тогава никой не знаеше, че става въпрос за трилогия и че романът Левски е нейната първа част. Тогава професор Боров ми каза да пуснем откъси. А ако това е откраднатия роман, ще спрем човек. Ако това не е откраднатия роман, ние не бъркаме, защото ще пуснем откъси от едно неизвестно произведение, не публикувано на Яна Язова. Ние пуснахме един откъс във вестник АБВ. Тази публикация беше сензация, защото това нещо през 85-та година да се случи,
за писателка, наричана буржуазна и изхвърлена още от 1944 година от литературата като Яна Язова, си беше сензация. И трябваше да пуснем още един или два откъса, обаче като отидахме в архива, ми казаха, че повече няма да ни разрешат да ползваме тези архивни единици, се казват. И тогава с помощта на моя колега и секретарката на Дойно Дойнов, който беше шеф тогава, получихме копия за още две публикации. И междувременно, след като получихме тези копия, аз бях отведен до Тодор Живков, който ми каза, че романът на Яна Язова ще излезе, но Крадеца няма да се закача. Веднага като излязоха откъсите в вестник АБВ от романа Левски на Яна Язова, обади ми се на служебния телефон в редакцията човек, който пожела да бъде анонимен. Той ми каза: другарю, вие не знаете с какво сте се захванали. Защото, казва, тук става въпрос за убийство и за кражба. И не случайно апартамента е бил запечатан от прокурора. Доста време след изнасянето на останките на Яна Язова. Аз тогава го попитах: вие кой сте? Той ми каза: аз съм човекът, който водеше разследването на този случай в СДВР. В един момент дойдоха от Държавна сигурност и прибраха всичко, което бях събрал в папката. И ми каза: пожарникарите, които са влезнали през балконската врата на улица Раковски, където е бил апартаментът на Яна Язова, са заварили външната врата с всички ключалки отключени. Някой е бил вътре и е излязъл. В едно от хаваниче там са намерили нещо повръщено, което е изследвано, имало е отрова. А самият труп беше намерен с колана на врата в последен стадий на разложение. Все пак Яна Язова, макар и посмъртно, получава частично признание с издаването на романа и Левски през 1987 година. В следващите две години излизат и другите две части от трилогията – Бенковски и Шипка. Повече от 40 години след нейната смърт въпросите остават, но отговори няма и досега. Романът за Левски е изключително ценен като фактология, като пълнота и мисля, че едно от нещата, които биха обогатили виждането на съвременните млади хора към историята, към възраждането и към фигурата на Левски. Не всеки желая да чете историографията, но когато се асоциира с съдбите на героите, мисля, че всеки млад човек потъва в историята и се преживява. Аз бих казал, че нейният роман Александър Македонски щеше да бъде издаден на всички европейски езици, защото той е писан с такава цел. С този роман тя да стане европейска авторка. Освен Елисавета Багряна и Дора Габе, името на Яна Язова трябва да стои редом до големите имена в нашата литература. Напоследък много често се говори в медийното пространство за неправилното представяне на историята в това време, преди 89-та година. Аз смея да кажа, че литературното огледало много ясно може да покаже всичко това, което историята премълчава. Реших да издам Яна Язова и това не е спонтанно решение. Това е тема, която ме интересува от няколко години, откакто започнах да се вълнувам от съдбите на дамите, членували в клуба на българските писателки.
Установих, че те са крайно неизвестни за широката публика, дори се оказаха неизвестни и за мен. И когато разбрах, че тази книга има шанса да се превърне в провокатора на младите хора, да провокираме и да предизвикаме интереса към Яна Язова, естествено, че застанах зад нея. Времето преди 89-та е отнело много. Отнело е много от знанието, от имената, от всички онези съмнения, които хората не са имали възможността гласно да изрекат. И всъщност остава единствената възможност да потънат в тъмното, да бъдат забравени. Това е техния жребий. Но рано или късно те имат усещането и ясното съзнание, че ще бъдат видими, ще бъдат познати. Според мен Яна Язова трябва да бъде изучавана, не защото тя е единствената, има много други дами, които трябва да бъдат изучавани. Дори само едно или две стихотворения да има от стихосбирката Язова или от Кръст, дори да има дори едно писмо, ако щете да има в учебниците по литература, това ще бъде белег за освободеност. Белег за това, че можем спокойно и свободно да говорим за забранените имена. Да говорим за всичко това, което времето по някакъв начин не е позволило да бъде чуто. Защото аз също мисля, че Яна Язова е голям писател. Няма друг такъв автор, който толкова продължително време в българската литература, става дума за литературата на след 44-та, да е писал 30 години неща, от които нищо не излезе. Мисля, че ние сме длъжници на Яна Язова. И едва ли скоро бихме могли по някакъв начин да и се реваншираме за всичко това, което ние не знаем, за всичко това, което учениците не знаят. Някои казват, че национален срам, отношението към Яна Язова и други писатели като нея, но аз не съм съгласен с това. Срамът не е национален, а той е на част от едно общество, което решава по време на съветската окупация да унищожи по-умните от себе си и да им вземе всичко, което те имат. Септември 1944 година и последвалите събития след него взеха душата на българина. А това е нещо, което не може да се върне. Времето преди 89-та е наистина трудно и сложно. Няма как, ако човек не е живял в това време, да го разбере. Няма как да го усети. Но днес е различно. Най-важното за мен е, че работя във време, в което ние като издатели не подлежим на натиск и каквато и да било цензура, както и писателите, с които работя. В момента всеки писател, ако неговата книга бъде харесана, може да бъде свободно издадена. Днес мисля, че такава цензура няма. Или поне аз не познавам да има. Имаме възможност всяко едно нещо, което провокира нашата личност, да го напишем, да го отразим, да го публикуваме. На мен като издател никога не ми се е налагало да спирам ръкопис, да променям, да влияя на автора, той да го промени на базата на някакви политики. Всичко, което издаваме, е в интерес на читателите и това е най-важното. Автор и издател да работят само в името на своите читатели. Имаше опасност тя да остане само с нейните издадени творби до 1944 година. И аз мога да се закълна, че едва ли тя щеше да бъде възкресена заради тях и да получи
Това признание и обич на читателите сега, ако не бяха излезли нейните романи Александър Македонски, Левски, Бенковски, Шипка и Соления залив.